Здравословното състояние на всеки от нас има 4 етапа на развитие. От холистична гледна точка, първият етап означава състоянието на абсолютно здраве. Когато клетките ни са абсолютно снабдени с всички вещества, които са им необходими за развитието им, за метаболизма им, за да могат да извършват детокс, да се регенерират. И този етап от здравето, за съжаление, го притежават много малко хора. Сега, вторият етап или второто състояние на здравето е така наречената компенсиран дефицит. Това е едно, така се каже, доста опасно състояние, тъй като ние смятаме, че сме в много добро състояние, че нищо не ни липсва, тъй като липсва всякаква или почти всякаква симптоматика. Само от време на време усещаме, да речем, леко главоболие или уморяемост, или тук оттам ни боли по нещо, но не обръщаме внимание на него. Ако това състояние на образува се дефицит в клетките продължава, настъпва следващия етап. Тогава имаме на лице декомпенсиран дефицит. Имам предвид, когато в голям период от време, години, десетилетия, получават клетките ни в недостатъчно количество витамини, минерални вещества, маслени киселини, всички тези есенциално необходими, жизнено необходими вещества, които трябва да ги добавяме отвън, чрез храненето, но тъй като те по принцип липсват в нашата храна, клетките ни са в непрекъснат недоимък. Състояние на декомпенсиран дефицит се развиват предимно хронически болести. Там намираме хората, които дългогодишно се поддържат с различни лекарства, които развиват артрит, артроза и така нататък, сърдечно-съдови заболявания. И което е много опасно, когато не обърнем внимание на здравето си и не попълним клетките с необходимите вещества, които са им необходими, за да могат да извършват своята функция, своята дейност, тогава се развива последния етап. Тогава вече се получават необратими изменения в структурата и в функцията на отделни клетки, на целия организъм или на отделни системи. Мили мои, не изчаквайте, не отлагайте, докато развиете някакво хронично заболяване или още по-лошото. Погрижете се на време за здравето си.